Това е, мога да си паднали батериите. Строй се, превой се! 3-0 за отбор Б. Отбор Черешков Пава. Отбор Лимонче се класира за финала. Дай ми малко на мене. Здравейте напред на всички. Гледам вече никой от вас не е в спортна форма. Как може да... Няма топка, или ще дават дарите. Аз спортна форма всички сме. Оти бе! Само един. Няма ли всички? Паша прибете. Пуснато ли е сега? Аре, черешки! Айде, аз бъде само ти, ай. Бъде, аз ще снимам. Стива и каса правила. Така направи, ама ти каза така, ама я казах така, па ти ще... Всички участници в футболния турнир да заходят на футболната игрище. Сайврица малко, няма да ме жадя. Слушай, сега как се провежда, седи, не мога да има... такива не разбрал. Дека, я снимам. Снимам, давай. Участват 5 отбора. Първата стъпка е тегляне на жреби, кой ще игра в първия мач. Девек първия мач на отбора пребат. Един отбор. Тук са 5 лища, слушай ме сега. Или ще играеш? Чакай малко. Има 2 лища, които ще играят. Тримата, трите отбора получат. Значи, те, които играят, това приебане. Така ли? Ти си изтеглиш приебан сега. Двама ще гледат. Започваме. Отбора на Кунди 1966, тук ли е? Така, отбора на пияните тояги тук ли е? Само един има. Още си го държи. Трябва да имаме, как? Къде бе? Така, отбора на Бейкър Бойс. Байкър Бойс, Тук сме. тук е. Така, отбора на Шалке 04, тук ли е? Така, добре. Фенербахче. Така, и отбора на Туборг. Така, добре. Пристъпваме към хвърляне на жреби. Айде, станете, тъй като... дай бе, дай. Айде, тук ли сте? Почива. Ти си празен. Внимавай. Празно. Да го ема. Прибари се. Така. Ще играете ли мутно до двора? Ще играете. Кой ги фърли? Кой отбор ще има тук? Не, ти не вкал. Ще отпадни тя. Виж, имаме късмет. Ще играеш само.
Дико!